Над 1000 нефтохимици блокираха магистрала Тракия. Какво искат протестиращите? Ветото на президента върху закона за енергетиката и предложените от ГЕРБ и ДПС промени в закона за запасите от нефт на път да скарат управляващите в последния ден на предизборната кампания. Ще има ли кворум в парламента? 30% от кравите у нас са виртуални, признав тази сутрин министъра на земеделието. Броени дни преди Хелоуин, белгиец превърна дома си в къща на ужасите. Здравейте! Започват обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Ветото на президента върху закона за енергетиката и предложените от ГЕРБ и ДПС промени в закона за запасите от нефт на път да скарат управляващите в последния ден на предизборната кампания. Дали ще се състои заседанието на парламента? Какво искат нефтохимиците, които затвориха магистрала Тракия? И какъв е коментара на премиера Денков от Брюксел? Отговорите на тези въпроси от репортерите на BTV. Първо към Лора Стаматис. Над 1000 нефтохимици блокираха магистралата. Защо, Лора? Здравейте! Протестът тук приключи преди малко и движението вече е пуснато, въпреки уверенията на синдикатите, че няма да блокират магистралата. Това на практика се случи, като за малко, по-малко от 2 часа движението беше блокирано не само към изхода на магистралата, но и в самия град. Още когато въпросът с прекратяването на дерогацията беше поставен на дневен ред в началото на седмицата, от синдиката на нефтохимиците заявиха, че ще използват всички законови средства, за да защитят работещите в рафинерията. Те твърдят, че протестът им е мирен, не е политически и се касае единствено за запазване на работните места. Вижте още. Стотици служители на комбината излязоха на пътя. Трябва да си ги защитим на работните места. Нямаме, че ще остана без работа. Нали, не знам точно каква е ситуацията, как стоят нещата, какво ще се случи, какво е моето бъдеще за напред. Имам още едно дете. Според протестиращите, темата с плащането на данъците от Лукойл се политизира. Аз съм тук, защото съм гневен. Защото съм гневен, защото се омерзен и окалям всички заедно, нашите от факта, че всяка вечер, нашите братя, сестри, гледайки новините, ми се налага да обяснявам на 7 годишния си син, че баща му не е престъпник. Синдикатите настояват за експертна среща. Не искаме някой да си играе с нашите съдби. Днеска едно, утре друго. Нека да седнем, да се разберем. Министерство на енергетиката, Комисия по енергетика, ръководство на Лукойл Нефтохим Бургас, колектива на Лукойл Нефтохим Бургас в нашия цел синдиката, да седнем и да излезем с една ясна позиция. Ще работи ли Лукойл Нефтохим Бургас или няма да работи? Колеги, освободете локалното платно! Локалното платно да се освободи! Протестиращите пропускаха само линейки и автобуси на градския транспорт. Ето още отисканията на протестиращите към изпълнителната и законодателната власт. На първо място да се прекрати практиката за приемане на прибързани закони, които възпрепятстват работата на рафинерията и обезпечаването с нефтопродукти, както и писането на такива, цитирам, на коляно. От синдиката настояват още за провеждането на обществени обсъждания при изготвянето на дългосрочни регулации за сектора и ако не бъдат чути, заплашват с по-мащабни протести. Благодаря, Лора. Сега към парламента и очакванията за провал на днешното заседание на депутатите. Ванина Неткова е там. Здравей! Здравейте от коларите на Народното събрание. Големият въпрос е, ще има ли нужният кворум в пленарната зала, така че да може да започне извънредното заседание на депутатите. Това заседание беше свикано, за да може да бъде разгледано ветото на държавния глава върху промените в закона за енергетиката. Промените касаят либерализацията на пазара на електрическа енергия, но също и засягат последните решения на управляващото мнозинство относно казуса Лукойл. Нека да погледнем и какво показва парламентарната сметка. Заявки, че ще влязат в пленарната зала за старт на заседанието, са дали депутатите на ГЕРБ СДС, на ДПС и на Има такъв народ. Общо те имат 116 гласа за. Това не е нужно, това не е достатъчно, за да може да започне заседанието. За успешен старт на заседанието трябват минимум 121 присъстващи народни представители. И БСП, Възраждане и Продължаваме промяната, Демократична България,
още вчера казаха, че няма да влязат в пленарната зала, защото днес е последният ден от предизборната кампания и темата ще бъде използвана предизборно. Тук обаче, буквално преди минути, от Има такъв народ излязоха пред нас медиите и казаха, че е имал председателски съвет. На този председателски съвет не са присъствали Продължаваме промяната Демократична България. На него обаче председателят на Народното събрание Росен Желязков е прочел доклад на ДАНС, който касае предстоящите избори в неделя и според Има такъв народ ясно са казани предполагаеми нарушения и манипулации за вота. Нека да чуем още от Тошко Йорданов. Дойде доклад от ДАНС, в който става ясно, че на 25-ти, два дена след като ЦИК направи публично генериране, те наречене хеш-код, което е един от ключовете за защита на машините, заместник министър на електронното управление Стойнев. Мисля, че сега ще ви кажа как се казва. Михаил Стойнов. Влиза в залата, повтаря цялата процедура, снима с телефона си, сваля информацията на флашка. Как ще се развие този сюжет, предстои да разберем, а иначе напрежението вътре между партньорите в управлението не стихва. Рано тази сутрин съпредседателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски изпрати писмо до премиера и поиска в писмен вид Денков да му отговори какво точно прави във връзка с приемането на страната ни в Шенген. Оставаме в Народното събрание, за да видим ще има или няма да има заседание. Благодаря, Ванина Неткова от Народното събрание. Темата оттекна и в Брюксел, където е премиера Николай Денков. Той отговори на актуални въпроси преди заседанието на евродепутатите. Десислава Минчева обобщава. Здравей, Деси. Добър ден, Ивайло, от Европейския съвет. Отхвърлянето на ветото на президента е можело да бъде обсъждано и след втория тур на изборите, заяви тази сутрин премиерът. Но как според него ще се отрази на управлението, разминаването в позициите на тези, които поискаха днешното заседание в Народното събрание и тези, които отказаха да участват в него? Чуйте Николай Денков. И аз и хората, с които работя в момента, защитаваме българския интерес. Днес, петък, но два дни преди изборите, да се прави заседание по такава гореща тема, каквато е с енергийните доставки, без да има особена нужда от това, защото срока за премахване на ветото позволява това заседание да бъде направено веднага след втория тур на изборите. Самия факт, че се бърза, показва много ясно, че това е по-скоро предизборна акция, отколкото желание да се намери решение. Ако рязко се премахне дерогацията, създаваме огромни рискове. Първо за хората, които могат да видят много по-високи цени на горивата от това, което имат в момента, ако има недостиг на пазара. И второ за работещите в рафинерията. Така че аз вече съм казал на моя екип да направи, да организира среща с нефтохимиците. А спорните нови енергийни такси, които България иска за пренос и транзит на руски газ, напълно отговарят на общата европейска енергийна политика. Категоричен беше тази сутрин Николай Денков и уточни, че в момента се водят само технически консултации с Брюксел, но тези такси напълно отговарят на европейската цел да се спре печалбата за руската военна машина. Тези такси отговарят и на санкциите, европейските санкции срещу Русия. А относно шансовете ни за Шенген до края на годината, Николай Денков тази сутрин каза, че истинската опасност не е в Нидерландия, а в българския парламент, ако някои решат да преформатират управлението и да излязат от настоящия план, каза той. Това вече е риск, който трябва да ни притеснява. Край на цитата от Николай Денков. Благодаря, Десислава Минчева от Брюксел. Разделението и обвиненията няма да помогнат на България да стане член на Шенген. Това каза вицепремиерът Мария Габриел. По думите й, когато дойде време за ротацията и поеме поста премиер, няма да тръгва с презумпцията за смяна на министри. Аз ще отговоря само с една цифра. 318 срещи, над 100 конференции, 17 мисии в чужбина за по-малко от 5 месеца. Благодаря, поддържаме ритъма и работим по същия начин. Трябва да продължим. Първо да останем обединени, а не обвинявайки един или друг да признаваме безсилие, защото само когато няма разделение по кауза, която за мен е кауза за България, ние можем да се надяваме на добър резултат. Така че за мен ще остане важно аз да бъда част
от усилие, което показва обединена България зад каузата Шенген. Не очаквайте от мен да бъда част от разделения и напрежения, които в този момент със сигурност единствено и само вредят на това България да стане член на Шенген. Вицепрезидентът с критика към премиера. Според Илияна Йотова, министър-председател Николай Денков е трябвало да реагира по-остро на думите на холандския премиер за приемането на България в Шенген. Притеснително е поредния провал вчера на съвета в Брюксел за това, че за съжаление членството на България в Шенген се отлага за неопределен период. Ако бях на мястото на министър-председателя Денков, още вчера много остро щях да реагирам на думите на министър-председателя на Нидерландия, господин Рюте. Аз не смятам, че България трябва непрекъснато да бъде в позицията на човек или на страна, която се моли. Спрямо България и Румъния несправедливо се прилагат тези двойни стандарти за нашето членство в Шенген. И към още един протест на животновъдите, те заплашиха, че ще излязат на улицата в деня на вота. Министърът на земеделието Кирил Вътев ги упрекна в предаването тази сутрин, че са загубили чувството си за мярка. И ги обвини, броят виртуални крави. По думите на Вътев, на фермерите вече са платени над 500 милиона лева, а за исканите допълнителни 33 милиона се чака решение от Брюксел. Министърът каза още, че проверките във фермите вече ще се правят по нов начин. Причината за това е, че се субсидират животни, които не съществуват. Ще излязат ли да протестират фермерите или все пак ще ходят да гласуват? Ми нека да излязат да протестират. Има правила в този живот. За да се изплатят парите, за които те претендират до днес, трябва да получим разрешение от Европейската комисия. Ако направим плащането без това разрешение, страната ни ще влезе в наказателна процедура. Има хора, които са загубили чувство за мярка. Кои са тези? Тези, които протестират в момента. Нека нашите животновъди първо да елиминират виртуалните животни. От тук нататък проверките за налични животни, които се субсидират, ще се правят едновременно във всички животновъдни обекти на една и съща община, за да няма прехвърляне на животни през нощта, да ги броим по 2-3 пъти. Убийство в Нова Загора. Съпругът на съдия от районния съд в града е нападнат смъртоносно в района на общинския пазар. По непотвърдена за сега информация, той е направил забележка на мъж, който го е намушкал с нож. Извършителят е с психични отклонения. От прокуратурата в Сливен потвърдиха за убийството и казаха, че по случая има задържан. Повече подробности очаквайте в следващите емисии новини. Тази вечер машините за гласуване трябва да тръгнат към секциите в страната. Камионите ще бъдат охранявани, хартиените бюлетини вече са в областните администрации, някои от тях вече са предадени на общинските администрации и ще бъдат подготвени за предаване на СИК, заедно с другите изборни книжа и материали. Предизборната кампания приключва в 24 часа през нощта. Утре е деня за размисъл. В неделя ще се гласува с общо 9082 машини, а в 3156 секции ще се избира с хартиени бюлетини. Три пъти повече сигнали за изборни злоупотреби за предстоящите избори и три пъти повече образувани досъдебни производства в сравнение с кметските избори. Това съобщи министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. Как МВР ще се грижи за реда и сигурността в неделя? Киргана Венкова по темата. Здравейте! 1084 сигнала за изборни нарушения забележете само до този момент, два дни преди изборите за местна власт. За сравнение, през 2019 година на предишните кметски избори сигналите са били 431. За първи път тази година, в неделя, МВР ще използва специално разработена система, с която ще обобщава данните за сигнали и въобще всякакви действия на полицията, свързани с изборни нарушения. Данните се актуализират в реално време, като в лявата част на екрана се визуализират общият брой на постъпилите сигнали, броят на извършените проверки по тях и броят на сигналите с данни за престъпления. Схемите са добре известни, дават се обещание за осигуряване на работа, опрощаване на дългове към кредитни институции, към заложни къщи, вереси, обещания за дърва, за огрев срещу глас. Стойностите на един глас са различни в различните населени места и съответно
те варират между 40, 100 до 150 лева максимум. И към темата Шенген, министърът на вътрешните работи Калин Стоянов изрази надежда за това, че Европейската комисия ще бъде в помощ на България във връзка с изискването на Нидерландия за по-добър доклад и данни на Европейската комисия по повод корупция и престъпност в България. И още Стоянов е уверен, че не е изключено до края на годината и кардинална промяна в позицията на Австрия, която знаете във вторник отново каза не на България по пътя към Шенген. И още една тема, която следим с данни от Министерство на вътрешните работи. Няма данни за съучастници на палестинеца, който, знаете, вчера беше задържан в София, след като отправи видеопризив за провеждане на свещена война. Гергана Венкова за охраната на изборите. Благодаря. BTV ще отрази изборния ден с 12 часа ефир. Две изборни студия, специално издание на Лице в лице и 9 новинарски емисии ще проследят гласуването за новата местна власт. България гласува. Започваме в 7 сутринта с картина от цялата страна. Новини на всеки час с най-важното в деня на вота. Избирателната активност, горещите сигнали, репортерските разкази в обедните и следобедните емисии новини. Лице в лице в решаващите часове до края на изборите. Точно в 19 обобщаваме деня на прага на развръзката. Коментари, анализи и реакции в специалното ни вечерно студио. Първите резултати първо по BTV. Кой печели и кой губи? Прогнозите на социолозите. Местни избори 2023. За твоето място на всички BTV платформи. От днес в аптечната мрежа вече е налична жива назална ваксина срещу грип. Тя ще се поставя на деца на възраст между 2 и 18 години. За тези, които до момента не са били вакцинирани срещу сезонния грип, ще трябва да бъдат приложени две дози с интервал от поне 4 седмици. Ваксината се поставя по желание на родител срещу заплащане. От Здравното министерство съобщават, че предстои обсъждане ваксините за грип да станат безплатни от следващия програмен период и за хората с хронични заболявания, в това число и децата. Назалната ваксина се очаква днес да бъде разпределена в аптеките по-скоро. Към момента това все още не е факт. Най-вероятно в по-ранните следобедни вечерни часове. Интересът към ваксината е голям. Аз и лично имам списък с желание за поставяне на противогрипна ваксина, именно от този вид, още от началото на септември. Исках да му спестя боцкането. Може би това е причината, за да избера назалната. Със сигурност знам, че са с по-висока цена от другите ваксини. Предполагам някъде около, може би, 70 лева. Мисля, че такава цена ще бъде. Сега към конфликта в Близкия изток. Над 50 заложници са загинали при израелските удари по цели в ивицата Газа. Това съобщи Хамас, но все още няма потвърждение от независим източник. А Израел съобщи, че е убит командир на организацията, планирал нападението на 7 октомври. Израел извърши нови нападения в Газа и удари десетки цели на Хамас. Сред блокираните в развалините е и Анас Алнаджар, кореспондент на Китай в Хан Юнис. Сега съм в дома си, който вече не става за живеене. Беше бомбардиран без никакво предупреждение и много бяха убити. Дойдох като репортер да отразя събитие и внезапно осъзнах, че ударената къща е моят собствен дом, а ранените – моите съседи. В Израел майка на момче, взето за заложник от Хамас, отпразнува 12-я му рожден ден сама. Мога да го почувствам, чуя и усетя. Той ще се върне много скоро. Петима членове на семейството ми бяха отвлечени. Петима. Майка ми, племенницата ми, двете ми деца и баща им. А над 200 светлинни лъча озариха Йерусалим. Инициативата Светлини на надеждата е в подкрепа на израелските заложници. До всеки прожектор беше поставена табелка с името и снимката на задържаните от Хамас. Екипът на BTV новините остава единствения български екип, който разказва за войната между Хамас и Израел от мястото на събитието. Очаквайте включванията на специалните ни пратеници Петър Нанев и оператора Красимир Първанов в следващите емисии.
А отвъд океана, мъжът, който уби 18 души в американския щат Мей, все още не е открит. Вчера 40-годишният Робърт Корт откри безразборна стрелба на две места в Люистън. Бяха убити 18 души, 13 са ранени. Според полицията, нападателят е въоръжен и опасен. Освен Люистън, служителите на реда претърсват и три съседни града. И днес училищата и повечето магазини в Люистън остават затворени. Концертът на Ед Ширан, който ще бъде през август до година, предизвика рекорден интерес. Билетите бяха пуснати вчера, а на виртуална опашка, за да си купят, се наредиха повече от 100 000 души. Организаторите съобщиха, че достъпът на желаящите се дава постепенно, за да не се блокира системата. Броени дни преди Хелоуин, бългиец превърна дома си в къща на ужасите. Жителят на градчето Паал е инсталирал 44 000 LED лампи по фасада на къщата си. Вечер тя се превръща в истинска атракция. Светлинните ефекти са придружени от подходяща за нощта на ужасите музика. Приятен ден с програмата на BTV. Още емисии в 5 и в 19.